Ден продължава. Сериозна разлика в цените на горивата в България и Гърция. В южната ни съседка литърът бензин или дизел са значително по-скъпи и това кара все по-масово гръцки шофьори да зареждат у нас. Това, разбира се, е добра новина за бензиностанциите край границата, които намират един наистина широк пазар. Антон Чавдаров разказва. На границата с Гърция движение има дори и в дни, които не са почивни. Масово южните ни съседи правят разходка до кулата, която съчетават с икономията. Нея я постигат, когато застанат до бензиновата колонка в родните бензиностанции. Там цените са осезаемо по-ниски в сравнение с тези в Гърция. Разликата в цената на горивата е между 30 и 40 евроцента, но не идваме само заради бензиностанциите. Идваме и като цяло за пазар, защото ни устройват много повече цените и разликата между еврото и лева се усеща. Повечето хора от района на Серес и околните села идват често в България. Аз, например, веднъж или два пъти месечно задължително идвам да пазарувам. Синът ми учи в София. По принцип не идвам в България само за да зареждам гориво, но когато ходя в София за да го видя, разбира се, че минавам и през бензиностанцията. 2,80 е тук. Много по-ефтино е отколкото в Гърция. Там е с близо 1 лев по-скъпо. Според редовно пътуващи в Гърция има любопитна тенденция. Цените на горивата във вътрешността на страната са с една идея по-ниски от тези в пограничните райони. В момента бензина варира около 2 евро. Дизела е по-ефтин, около 1,70 евро. Като разликата между скъпия дизел и ефтиния е много по-малко, отколкото при нас. И това ми прави впечатление не само за Гърция, и в други страни. Разликата между по-скъпия, по-качествения и по-ефтиния по-малък. Тютюневите изделия са по-ефтини при нас. Като идват, се зареждат и гориво. По принцип, виждате тук колко бензиностанции са наредени. Повечето автомобили, що минат границата, спират да зареждат. Нарочно излизат празни от Гърци. Да. В обратна посока най-близката бензиностанция е може би на 20 км. Защото никой не зарежда в Гърция до града. Да, всеки тук се е заредил в България. Български шофьори разказват, че им се е налагало да сипват в резервуара и от по-скъпия гръцки бензин. Тогава оставали с любопитни впечатления. Горивото е по-качествено там. И ти дава икономия. Което е от значение. Като напълниш резервуара там, повече километри извървяваш и по-мощна си колата. Докато тук ни по-слабо горивото. И въпреки това цената винаги е определящата. И почти не се случва някой да излиза от България, отивайки в Гърция с празен резервуар.